Честит Никул ден на всички! Пожелавам на имениците здраве, щастие и много късмет в живота. Обаче днеска, приятели, трябва да направим някаква хубава риба. Сега, понеже много българи останаха самотни, някои са по двама, някой по един и един шаран идва много. Напоследък шараните са над кило и половина, 2 до 3, на борсата имаше даже и по 10 кг. Е, кажите ми как да се вземе един човек или двама такъв шаран и как да се изяде. Затова, приятели, макар че е хубаво да има печен шаран на Никол ден, ще направим и днеска една пастърва. Лесна и бърза рецепта. Трябва да се справим за около 2 часа, 2 часа и нещо, като подредим нещата така, че докато правим рибата, да сварим и картофите през това време, да подготвим евентуално и прясна салатка. Чак, че няма място с голяма маста, може да се предложи за аперитивчето една хубава зелена свежа салата. Сега има даже и миксови от дребни салатки, ама един път така се набутах. Тя ни била мита, тъс дребна салатка, и като се оказа едни песъчинки, едни малки бучици, всичко мина през ръка. Те хиляди листенца. Затова повече аз така салата, може би в скоро време няма да взема, дребни листенца сорти, хубава беше наистина, има много голямо миене. И пак леко поприхрупваше на места. Сега, приятели, пастърва. Пастървата е желателно да се вземе изчистена готова риба. Има и по-ефтена, когато не е чистена, ама той идва тамто за тунто. Те, че си губите времето, те, че берете ядове, направо си взимате готова, изчистена риба. Колкото човека, толкова риби. Една риба е достатъчна за един човек, около 350-400 грама средно са пастървите в България. Тази е българска пастърва, не се притесняйте, има и гръцка, също е хубава. Сега, пастървата ще направим лесно, ще стане много вкусна. Какво е необходимо? Ще опечем в тава. Може да опечете и на скара, ако искате, ваша работа. Ама много припушва и въобще може да имате проблеми с някой кисел съсед. Ще напълним с магданозец, ще сложим малко лимонец и малко чесънче. Ама като казвам малко-малко, жена ми така сутринта ми направи и каза: молята, много внимавай с чесъна. Тя знае, че аз обичам да прекалявам леко с чесъна, зато и този път ще сложим на 4-5 риби 2 скелитки чесън. Лека загадка. Така, можем да я шпиколаме леко и с баденчета, сурови обаче, а може и да не сложите, зависи. По принцип се получава също добре и с баденчета. Сега ще сложим и олио, и сол, и подправка за риба. Какво имаме първо да направим? Трябва да направим магданоза, да го накълцаме. Пресен магданоз се купува, има навсякъде. 79 стотинки тая сутрин вземах пресен магданоз. Магданоза, клечките може да не ги слагате, че той сега един, не знам, гигант ли са води този магданоз. По-големи листа има и дълги, и по-твърди клечки. Мисля, че няма нужда от клечките. Като накълчаме магданоза, горе-долу напредва работата. Сега, обаче не е готово. Не е готово. Какво трябва да направим? Първо трябва да имаме място, къде какво да правим, защото се оказва, че без голям работен плод нещата са трудни за работа. Затова ще изместим ей така и ще вземем един съд. В него вече ще направим и нашата хубава плънка. То може да го направите и като шаран с орехи, с доматче. Ама кой ще се занимава? Казваме тук, правим малко по-бърза рецепта, защото Никол ден са падна, делничен ден и няма време, като се върнеш 5:30 от работа, кога ще правиш шарани, плънки ще запържваш и то отилата се не видя, че вечера ти към 11:30. Чакай, че да не се отплесна. Да, сега чесъна. Чесъна, казахме, няма да прекаляваме, но трябва да му се усеща леко вкуса. Той ще бъде готвен, така че няма проблем. Слагаме го тук в хаванчето и го щукваме. Много е важно да го щукаме, приятели, защото когато чесъна е изчукан, малко сол слагаме, хем ще вкуси плънката, когато е изчукан, той пуща по по-различен начин своя аромат и няма да имате проблеми.
сега, ако няма ти хаванче, може и да го нарежете наситно и с ножете и леко да го попримачкате, но трябва да се внимава. С ножовете, приятели, трябва много да се внимава, защото човек в бързината може да се порежи и после много неприятности, разваля се вечерта и ви остава един хубав спомен на времето и че казва, о, трябва да внимавам, помниш ли на никого ден, като се порезах, като бързах? Ами да, защото бърза и бавно, казват хората. Бързата работа, срам за майстора. Поговорки български има колкото си искате, ама кой ли ги чете вече и кой ли им обръща внимание? Тази сутрин по новините всички телевизии говорят, че децата били функционално неграмотни, че деветокласниците били на последно място в Европа по математика, т.е. много слаби знания. Еми, не знам кой е отговорен и виновен за тази работа. Не, че аз съм имал 6 по математика. Не. Не, обаче имам доста неща, които съм запомнил. То формули, нали, А на квадрат плюс Б на квадрат равно на... Ко беше? А на квадрат плюс 2 пъти АБ плюс Б на квадрат. Нещо такова беше. Сега забравял съм, няма да правим уроци по математика, но те са много скъпи. 40-50 лева струва един урок по математика. Вярно ли е, приятели, който има дете да ходи на уроци по математика, нека да каже, да, така е, скъпо е вече и уроци да взимаш. Сега да не се объркам, че ще забравяш и му се не види с тази неграмотност на моите хора. Как може ли да му се не види, бе? Как може ли? Той училище, нали за той са ходи на училище? Ох, как съборих солницата. Не виждам за той. Сега малко лимонова кора. Много моля лимоните хубаво да се измиват с хубава топла вода. Ако трябва малко ги понакиснете във вода, направете нещо да се махне. Има един такъв слой. Не знам защо, какво е. Едно време нямаше така. Лимоните, като ги пикнеш, не бяха мазни. Сега някои го отдават на естествено масло, цитрусово. Не мога да ви кажа, обаче тук лимона се слага за аромат. Няма киселина да има, разбирате ли? Не е нужно да вкиселяваме рибата отделно. Който иска допълнително, той ще сложи лимонец отгоре. Не всеки предпочита. Знаем, че върви на риба лимон, но тук така, за аромат. Да. Сега, готово. Готово. И, а така. И продължаваме. Продължаваме с бързата и лесна рецепта. Малко олио. Пастирвата е хубава риба, макар че е аквакултура, нали? Сега няма какво да се лъжим. Дива пастирва може човек да еде само ако си хване сам. Но и тази върши работа. Все пак в Балкана я гледат, в специални развъдници на течаща вода. Храни се със специална смеска за риба и това е положението. Има добър вкус. Не е като на истинската риба да се хваниш жива от потока, от планинска река, но това е положението. Много риби вече са аквакултури и за съжаление дива риба рядко може да се намери. Шарана също е аквакултура. Вие да не си мислите, че това е дива риба. Не, не. Тя се отглежда в развъдници. Имаме, даже изнасяме за Европа риби и черен дроб от риба. Това не го знаех. Наскоро чух, че и така и такъв бизнес имало. Какво го прави този дроб от риба? Нека да каже някой, ако знае. За лекарство ли го използват или не знам за какво. Сега, взимаме една пастърва средна по големина, около 350 грама. И какво правим, приятели? Леко ще посолим. Леко обаче казвам. Съвсем леко, защото ще ползваме подправка за риба. Готова от магазина купена, хубави комбинации има. Няколко марки са, която си вземете, добри са, но имат сол. Така че много внимавайте да не се присоли работата. Да, картофите, я да видя. Горещи са още. Значи, ако комбинирате правилно, наистина до 2 часа трябва да се справите. Чакай, че виж как я обърнах. Да, сега ще малко ще разместя. Нямам оператор на училище, човека. Дъщерята пък на университет и въобще няма кой да снима. Само да не забравя нещо. Да. Да. Забравих. Значи, да. Чакай, че се отплеснах. Ей, боже, какво направи? Пак забравих.
Пардон. А то също организация да го организирам ти нещо. Аз направо, че да отидеш, че да напазариш, че така, че онака и после да спазя и реда. Сега малко олио слагаме, казахме, хубаво е да има малко олио. Все пак казахме, не е дива рибата. И какво правим, приятели? Намазваме рибата с олио. С олио. И я поръсваме с подправка малко. Сол сложихме малко и от подправката. Така. Ще има един чудесен вкус. Много чудесен. Обръщаме пак. Ръцете ще бъдат изцапани. Знаете, риба каза с ръце се яде. Вярно е. Нали, няма какво да се правим сега на много префърчунени хора. Няма как да хапнем тази хубава риба само с вилица и с... не става. Ей, пак забрай. Ух, днеска не ми е много ден, приятели. То няма време, трябва да работим бързо, бавно. Ама бързо е бавно. Сега, пожелание, можем да кръцнем леко. Ей така. Ох, кун, гледай сега. Чакай, обратно ще го направя. Трябва да имате остър нож. Уж го точех предварително, обаче... А, така. Готово, стана. Да. Тук отдолу я намазах. Сега и тук я намазах солио, нали? Намазах я, да. Концентрация, мой майката, дед казват хората. Концентрирай се. Е, да, ама като мислиш за 5-6 неща, той да не забравиш, но и да не сбъркаш и ей го нако става. Забравят се някои неща. Няма проблем. Важното да опечете. Ще стане един път. Супер. Сега казахме, пожелание, можем такива щупенички на две бадемчета да ги сложим тук в ете отворчета. Хубаво се получава. Един вид леко шпиковане. Може и целичко, ама някакси много надува. Може да ги чупнете леко и те се отварят те бадемчетата леко. С нощ е опасно, не дейте. Да. Може и да не сагате. Не е чак толкова важно за вкуса. И има малко. Има друго става. Бадема, като се леко опече, комбинира се с рибата и се получава наистина добре. И това е цялата работа, приятели. Черен пипер ще да слагам. Забравих какво направих. Сложих ли, не сложих ли. Да, когато човек работи без списък, примерно, или без AutoCue, наистина е малко по-особено. Видеята стават по-разчупени, по-раздвижени. Той забравяш, но и не можеш да сетиш сложен си, като някой да ти подава отстрани режисьор, цял екип 12-13 човека, всеки ти казва, подава ти табелки. Едно време сме гледали филми, как се правят филми, защото правенето на кино е едно изкуство, което не е никак лесно, между другото, да го организираш, да го направиш. Иначе ние като нормални хора, зрители, деца, плащаме си един билет, 20 стотинки беше билета по нашето време и си отиваме и си гледаме един чудесен филм и не знаем, че зад всяка една от сцените стоят поне 20-30 дубала, докато режисьора хареса, докато оператора успее да хване точния ъгъл и така нататък. Ей, сега бати ми, сега ще прави кино с един човек. Аз съм режисьора, аз съм сценариста, аз съм актьора, озвучител, осветление и какво ли още не. След това следва монтаж, обработка, преглеждане на материала. Тук е по-сложно. В киното няма готвене, да кажем, но тук се готвят. Знаете ли, приятели, че читах един разказ как се правило кино с статисти, такива хора, някакво село да кажем. И понеже имало печено агне в сцената и няколко дубава са прави, се оказва, че статистите по-малко изяждат част от агнето. И представете ли си, намазали агнето с нафта, то хем блести, хем хубаво, за да не яде никой от него и после го изхвърлили агнето. Ама той е реквизит платен и хората останали втрещени, казвали как може ли да захабите едно или две агнета били, ама нямало как, режисьорът ви, докато снеем в сцената, вие ще изядете агнето. Защото то така, нали, без да иска човек, чакай да хапна да кусам и то се разваля външния му вид и края и сцената отива на кино, трябва да се пикат нови агнета. Така че
Сериозна работа е киноизкуството. Сериозна работа е и готвенето и не трябва да я подценяваме. Да, ще да забравим. Дели. Оу, видяхте ли, приятели? Видяхте ли? Аз не снимам за един човек. Между другото го казват, че било така, както по-американски, трябвало да се говори на ти. Да слезеш близо до човека срещу теб, така трябвало да се говори. Е, може, ама никак сме възпитани едно време да говорим на вие, трябва да се говори според мен на вие. Пак зависи за какво става въпрос. И мисля, че рибата е готова. Се оплеснах в тези кинаджийски истории. Да. Всяка работа си има специфика и тънкости. И когато ти не я работиш, ти не знаеш за какво става въпрос. Така, слагаме рибата, а докато се пекат рибите, се обелват картофите. Предлагаме една хубава, семпла, истинска картофена салата, много подходяща за риба. Нали, може да се предложат и други варианти, обаче тук гледаме малко идея и бюджетно, защото всичко става много скъпо и няма как. Излиза страшна скъпотия всичко. Рибата е 15 кг вече. Да, и салатчица може да се приготвим, тя малко по-ефтена излиза и да минем с едно 15 лева. 15? Не. Около 8-10 лева, да кажем, една вечеря, първо, второ и трето с десерта да излезе на един човек. Говорим за домашни условия. В ресторан ще ви излезе сигурно по 3 или по 4, зависи от ресторанта. Ето е нашата хубава пастърва, намазахме я малко с солилци, вътре сложихме малко и мисля, че ще бъде невероятна. Ако имате хубава компания, ако има с кого да споделите тая пастърва, ще бъде още по-добре. Който няма, не се отчаява. Да си пусне някоя хубава интересна история от бат Сашовите истории и ще прикара пак чудесно вечерта. Знам какво е да се сам, особено когато бях във Франция и нямаш кого да обелиш една дума. Да, на френски можеш да кажеш мерси, бонжур и така. Ама някак студени ми идваха тези думи, не ми топлиха душата. И този, който отсеща французна, ти каже мерси, мешу или авуа, довиждане, ти го казва с една усмивка, обаче в очите му няма искренност. Той така е научен, така е възпитан. Мерси, меси, нали, някак си лека студенина. Не са много студени хората, не казвам. Ама друга един българин да каже, ай всичко хубаво, пак ще се видим да ударим по едно. Така, няма да удреме сега по едно, по-късно с салатката можете да си позволи едно малко аперитивче, полезно е, но в границите. Сега слагаме да печем, на силна фурна ще опечем, мисля, че за 40 минути, 30-40 трябва да е добре. Вие ще прецените според вашата фурна. И когато се запече отгоре, когато леко се понадигни кожичката, направени леки загорели балончета, значи рибата е готова, няма какво повече. То не е телешко месо сега или някой такова по-тежко живово месо, така че за 3-40 минути сме готови и се виждаме за готовата печена пастърва. Ащата пастърва е готова. Има няма 35-40 минути, може би я пеках на силна фурна. Знаете, аз готвя вънка на тераста, времето е зимно, студено е. Обаче се получи невероятно, много добре. Доволен съм, стана хубаво от леписа. Аз забрах да ви кажа, върху хартийката може да намажете допълнително малко олио, цикапнах и я поразмазах, за да не ми залепне, най-вече тук и тук да ми развали фасона. Излезе, както виждате, целичка и идеална. Сложих малко картофена салатка, няколко лимончета и това е, приятели. Наливаме чаша бяло вино. На здраве за имениците, да сте живи и здрави, приятели. Винаги все така добри, щастливи, усмихнати и да уважавате човека, който ви готви, защото хич да не е, бати ви също, бая се измори, както и всички, които приготвят такива хубави рецепти. На здраве и бъдете живи и здрави! За зимата е добре, бяло вино загрява. Бирата малко вече идва като че ли виното си и вино за тези студени дни. Голям студ фана и във Варна. Казаха даже и сняг може да вали.
Сега, приятели, виждате как хубаво се е опекло всичко. Припушва, аз май не трябваше да изчакам. Сега пак ще се изгоря, докато пробвам, но идеално се е опекло. И коричката даже се отделя отгоре. И сега да видим вътре какво сме направили с плънката, с солта, дали добре. Има костички, моля, внимавайте, макар пастървата да се води риба без кости, все пак има странична кост. Казах, че с ръце, ама тук сега специално с виличка. Наистина чесъна се усеща като загадка. Няма да ми се кара, че кажа, браво! И послушаме и напред истинска риба с лек привкус на чесънче, магданозче и микс от подправки, които добре се впиха в рибата. Приятели, наистина много хубаве. Бре, я. Пардон, забрал съм една кост. Внимай, че кост. Добре, хубава е пастърмата. Под секрет, един-два пъти вземах. Чакай, цапаца. На здраве. Пастърва миришеше на тиня. В какви водоеми са гледани те с пастървиве? Блъскаше ми като на язовирна риба, което не беше добре. И седах ми, хубава стана, ама тъся хубавата се явно от високопланинска разводник. Чудо. Чудо. Чакай, взема малко от магданоза. Дяло се опекал. Я картофчета. Супер! Супер! Много се радвам, че получи работа. Малко бях разконцентриран. Не знам защо. Дали се изморих тези дни. Какво направи, не знам, приятели. Ма понякога човек усеща умората. Усеща как не му спори работата, забравя някои ангажименти, нещо и на друго. И трябва нужда от почивка. На здраве, почивайте се и си живейте живота. И много не се кахарете, защото файда няма. Нервите заминават и човек се скапва. И ей така, всичко хубаво, приятели, бъдете живи и здрави, още веднъж казвам. Всички николаевци, Ники, ако ме гледаш, удари един лайк и поздрави съпругата си. Всеки има по някой приятел Николай или някакво такова сходно име, така че не забравяйте приятелите и роднините, поздравете ги и направете нещо хубаво, семпло, много вкусно и горе-долу бюджетно есте, защото всичко вече е важно. Света е такъв, какъвто е и ние трябва да живеем в него, да се вписваме и да оцеляваме и да бъдем винаги усмихнати и заредени с добро настроение, защото който е намусен и така прави, не е приятна гледка за никого, приятели. Всичко добро и до нови срещи! Чао!